И така, здравейте хора, аз съм Shadow Pro. Днеска реших да ви покажа един много готин текстчер пак. И нека да започнем с показването. Вие блоковете може да си ги разглеждате сами. Ето блоковете, разглеждате си ги и така нататък. И нека да си съберя материали, за да ви покажа. Така. Същото е. И да покажем така. Лопатата си обикновена лопата. Кирката също. И нека да ги хвърлим. Сега дойде ред на броничи. Какво е това? Извините. Трябва да вземем обувките, бутушките между. И ето бронята. Много ме кефи. Но не знам защо, когато нямаме скинове, показва някакво си... не знам кой всъщност. Сега... Ето, виждате, човека е много грозен. Някакъв облечен. Главата му е долу на краката. Но ако много ви харесва, може да си го изтегнете. Разбира се, че текстчер пака линка му ще е долу на описанието. И това е Iron броня. Iron броня ето. И това беше Iron бронята. Нека да ви свърлим тези всички неща. Тия също. И не знам какво става, без да искам цъкам на блокчетата. Така, това е голд бронята. Така, ето, виждате. Това не ни трябва. Ако се чуете това къде води, това води към края на света, там долу, дете. Вие знаете и тия скапани зомбита сега ще ги нападнат. Който иска да стане. Това е чайен брониче. Опа, не съм махнал гол брониче, извинете, много се извинявам. Така. Ето. Това е чайен брониче. Мрежистите брони. Ето. Нека да ги изхвърлим, че не ни трябват. Така. Това е кожната броня. Тя зомбита ма нервя, че бия сега, ама не ми се хвърли времето. Така. Ето и кожната броня. Същата е. И да изхвърлим нея. Така и така. Стигна времето до другите неща. Голд ябълка, енчантна гол ябълка, запалка, въдица. Това е въдицата. Така. Ето сега ще ви покажа голд ябълките. Изчакайте си малко. Ето. Опа, какво става? Нали ядох си ябълката, какво става? Нищо. Ще намерим пак място. То беше наблизо. Много се извинявам. Ама направо... Изядохме голд ябълка, но нищо не е станало явно. Да пробваме пак.
Опа. Така. Ето. Така. Другото, което са полшинките. Опа. Полшинките да вземем. Това за изпирване. Ето. Това също. Това и за спид. За скоро. И ето и за тия полшинки. И тия полшинки. И да, това беше всичко. Дано да ви е харесало. Коментирайте, абонирайте се за мене.